Здравейте хора, аз съм Камата. Днес започваме нова поредица Far Cry Primal. Мисля, че ще ви е доста интересна. Малко се откъсваме от симулаторите. Стори ми се много, много интересна. Пробвах я преди малко на бързичко. Напред, но як се развия събитията. Начало да много е интересно. Връщам се назад във времето много. Мисля, че е доста увеличен. Сега ще го много. След като ми е тук. Десет хиляди години преди новата ера. Централна Европа. Хайде, де! Запали го. Тъй. Качеството на играта е сравнително много, много на ниво. А и аз съм с HD монитор. 2560 на 1080. 21:9. Мога да ви кажа, че е много, много хубаво се е направо. Супер. Тусама. Уинджа урус вайдаш. Гуифа хаплаха. Уинджа дамша. Мабая гуама. Удам. Краухадан яудан. Исила. Хаскапурис. Играта е направена от Ubisoft, както виждате. Детайлите са много, много на ниво. Страхотно. Това трябва да е мамут. Глежда тук правят засада. Набелязват някои. Така. Че. Ние сега тръгваме ли или все още? Да, ето вече не пусна. Се клякаше с сето. Дубугуаш! Чекайте на ново. Звука. Казах, видеото ми е всичко на макс. Даже и графиката сега ще увелича на утра.
Зор видяхме. Ушлял драгваш. What the fuck? Вау. Дойще. Стакар! Ага. Е. Какво направи, бе, тапак? Ааа, ужас. Фърли ме. Ааа, гляда мятане. Ооо! Добре. Това е началото. Ами те е целия си почупен. Ще лежиш, я. Майшанчита, така. Дава ми някаква гривничка. Умаш апашкан девинжа прашта. Да. Ушлау драгваш. Хайде, замина. Жалко.
sam. Kotaja, bereme. We wonder fuck we are. Da, ja sam. Трябва от тия работи, къде сега в момента ги събирам, пръчки, някакви като папрат. Също така и камъни трябва. С ветви излизат. И сега. И какво и вече мога да отключваме те? Да. Значи тук има. Ми ги отключа постепенно. В момента. Не е дал лък. Уха! Човек си направи лък. И то си. Сега ако и стрели имаш, златен си. Их, има. Добре, сега къде трябва върнем. Партии ядра дал съм. Те, тук не е хантинг. Сито, да, приклякаме. Тук гоним по кръвта. Да, ясно. Да съберем малко пръчки. Че мисля, че ще ми трябва по-натам. Ти не дей бяга. Идвам, идвам. Три броя трябва да... Да го бия. Ето го първия. Ей, горе отива. Сега ще умре. И това. Както пише по кръвта. Се следва. Да, ето го. Не е нормално. Да. Тук си дигаме кръвта нашата, която се намира в ляво. Явно. Окей. Следва още. Още два броя. Къде избягаха? Премалко видя. Не оцелих втори. Тот веднага падна обаче. Хубаво, че тук си взимам и самата стрела. Остава. Това е второто, където не успях да го оцеля. И сега къде отиваха? Thank you.
Още един да убия обаче. Явно не става номера. Си взем стрелата. Те. Спаглам. Ай, скава лайдам. Добре, до тук е добре. Продължаваме напред. Ага. Окей. Значи с Q-то ни изкарва оръжията, които постепенно ще ни ги отключи. Виждаме се доста интересна игра. До сега не съм играл такава. Надежда. А, да е духа, е духа, е духа, не му майката. Без духа не, нищо не става. Ага. Играта мисля, че по принцип е много, има много мисии. Стъй, че постепенно, постепенно ще отключвам. Надявам се ви е много интересна. Just dango. Wajra tachi chamapur baram. Topu arautama. Komi dale. Ilias, nešto me ne napravi porta. Старовремска бухалка. Ага. Добре. Ти, и ся? Удал съм. Какво правиш? Разбрах се, баци. Ето се запалиха. Ой, попрежа се. Дивако, дивако. Така направихме едно пожарче. Айде бързо минаваме. Тук има някакви стъпки. Ми излизат, явно трябва да ги следваме. Вартел. Кървище. Значи то явно трябва да го следя. Има някой от нашите. Опа. Вълкчо. Бал, уинджа. Ага.
Wall. Pura guarșteagă. Wow. Vluții viet. Asta, WC. Opa. Видях, видях. Без да ми показваш с две. Ха! Тия мен май ме очаква долу. Опа, на душа. С... как сте? Ясно, с факвата ги гониме. Ти пак ли ще дойдеш или? Явно от тук трябва да минем. През всички вълци. Тук има една чанта, виждам. Мари, мари, мари. Аде, ела тук. Паде. Печен вълк, я ли сте? Ако не сте само момент. Добре, да ми не е профиралки. Явно сега и това, което ще ми е. Много яко. Всички събирам. Дали имаше ония Диан на Делчев, където беше една такава песен. Диан се добре се чувам. Вау, каква шпага направи. Опа. Ето го е, ето го батко е. Чай само да запалим една фабричка. А то се излиза също. Нагоре. Играта много добре е направена. Сега. Ще ми изгаши факла. Да, тъй стана. Дръсе, дръж, дръж. Дайте. Тук и това трябва да го запаля. Това е плахоци. Оп, падна. Факълта всеки момент ще ни изгори най-много нас.
Ate. Čistá rád. Naši človek je niekde tuka. Doktor odprav, potrci... Самия тигър ли, където уби? Вау, пак ще плуваме. Ясна работа. Боже, жена, е. Говорят си на някакъв техен език. Гигантското чудовище. Присъе! Не, не, не се предай. А, но я какво направи. Супер. Да, позна си. Алло, зашвалим шалам. Така, Расан. Сайла. Тигри чава су, ти и бая Мартис. Тигри удам дав. Удам шаус. Дав сам. Утакар були муана. Ку, ай как вашта? Но яка прическа има. Герданче си е направил от ушички. Гуама! Човешки. Ужас. Явно нейното леговище. Какво правиш? А, ще ми дава боровинки. Гледа.
Kuala Liawinja. Ul. Udam Shajan. Winja Damsha. Uguijara. Udam. Pai hu Winja Uguana. Winja Haiwa Guasha. Santamsha Orosu. Карви. Тигри данша дубу. Да, губи. Сакуи. Ая. Вижте, спи, кожи са облечени. Уалта лауба акиста. У, ми барра. Ясно, отколкото разбрах. Сега май ще ходим да и търсим нещо. Лауба Вайда. Хатиги Вални Яка. Да, Шрауман Хапи. Уолта Лайба. Лекарство ще и търсим. Окей. Ти. Нещо като билки. Значи. Да. Това не е картата. Опа. Ня, чак тук трябва да дойдем. Допълнително ни дава кръв. Те, ми отиваме на тази за лекарство. Почвам билки. Къде следваме? Сега притрепим да ли не... Добре, нали го обтейтвам? Окей. Чах сега му да... Тук има нещо да срещам. Скача, умея да скача. Виждам, ние стигна. Ето ги. Виждате си мърки. Ха, скрих се. Някой извика, май ми се чу. Колкото виждам... И това съм. Грауас Ханан. Да.
Опа, тук има един. И сега какво трябва го убивам? Не, не ми пречи, нека се седи там. Просто му трябва... билките. Той отсреща имаше. Стива, викате. Една много почва да ме стрелят тук някъде. Тук има дивеч много. Има един, ама с гръб. Оп. Ами. Това е, газ. Не, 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 не ме вижда. What the fuck, видя му. Направи си, че не си ме видял. Тичай, батко, тичай. Целотме, глонотме. Ей, какъв е този, бе? А, точно. Те са двама. А, фак. А, повече са. Сега ще дойде. Ще има борба, усещам. Ето го, батко. Ето го. Добре, бе, що го не бих се стила. Нещо... Некто ме обстрелва. Да, ага. Хайде, лава. Ти искаш бой? Ще ти дам. Гори, бе, гори, бе, гори, бе, гори, бе, гори. Ей, аз захапна малко. Тъй, значи тоя. Трябва да му видя сметките долу. Цели го. Тъй. Ви свъргаме. Първа битка, добре спра. Идвам, жено, идвам! Тура и маста. Сайла. Сайла, Сайла, Сайла! Ти върна ги. Е, ако знаеш какви жертви прави за тебе. Шаджа, Тани Члаута. Члаута.
Tanyi. Сдавка го и сега си го, да, ще изслужим на работа. Оха, боли ли? Как няма боли, а? Захапна клонката. Буташ, и ти буташ. И аз благодаря. Той сега ще видим кой ще стане напред. Удам. Салва тича. У Анна. Уинджа Вайда. Ухай падас шпан. Masi shashal tan waida takar usayish wada hai chauha salwa super te znači do toja čekamo to treba da stigne tensai de shaman. Това е някакъв шаман. Окей. Отиваме. Крихме си копия. Добре. Явно ни показва. Да, за всеко едно нещо тук, за кули, някакви да се попалят. Добре, ми продължаваме напред. Тук какво е? Са нещо като... като склад. Явно. Да. Трупай, трупай. Добре. Трупай, що ме на аванта? Чак толкова не ми трябва. Оп, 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 оп. Хубаво, мацката. Ще идваш с мен или не? Или тук седиш? Явно тук седиш. Скъх. Okay.
Пак ми излезна от тия направо. Да потичаме малко. Вече напред да има. И 30, това би трябвало в крачките, да. Хубаво, ако играете тая игра, да се събирате дърва, камъни. Айде, камъни има постоянно и дърва, ама прямо билките не трябва много да... Тука. Какво трябва правим? Все още ни е недостъпно. Обаче ни откъде ще слезем, а? Явно тук по билото ще ходим. Вау, какъв е як. Какви рога има само. Оп, оп, оп. Нещо... Никой не вижда. Откъде не вижда? Да. Говорят си. Обаче аз много, много не ги забелязвам. А ето бе. Сега ще му изпукаме един кокъл в главата. Нема нищо, извинявай. Извинявай, не беше нарочно. Добре. Има още един. Легнал.
Да го претърсим и него. Взехме нещо. Хоп. Шамана. Малко не стана. Търсиме надолу из пещерите. Добре. Ето ме. От качалника. Ето. Качан. Той не ме видя. Ужас. Ни ме чу, ни ме видя. Уайта, Валшнар. Валшнар! Ти сай, Хасан! Валшан, уликала! Харт, Насан, Тигри! Кърпопор. Му салва пада Уайта, Уайта. Tinsai. Nay! Nay! Jassa! U Jassa da! Adesso era cata. Hassan! Wow, utkačen! Baja! Ej, utkačen po celata glava. Viš go. Pije krv. Uguje vas vasnas pavi. Aha, še pije. Не де бе човек, не де пи та кръва е. Убави така! Да бе. Убави! Оооо, фак! Утешаю славна ваша дарка! Ко ми направи са? Славна ваша дарка! Друса бе. Те. Тука. Какво правим? Трябва да ударим на сейфче. Тук ги виждам всички златни. Аха. Укварим шашта. И тебе трябва да дойде. Вау, постана. Не, не, не. Добре, сега. Май летя. Да, летя, летя. Къде надолу бе, човек? Тук вече съм човек. Големи трансформации. То си ми направи голяма магия. Къде? Надолу.
pak li się zdajesz? Hej, stigałe, pak li ja? Pak li ja? To jest za neka problem odzad. Pak spadł. Tak, padł, no i zasnął. Nie. Postanę. Tak stosuję. Wow, tylko no jak w ogóle. Zabryłem, biarłem, czarę do tego stiku. What the fuck, tu pijmy jak urgan. Esa się pamam. Esa się... Zaraz wiemy, do kiedy stygnę. Ty jest wyrwę, widzisz, że tyle mamy. Ty zamarzone siczki. A nie, mogę ci ułożyć. Opa. Stiwa, nie ma cały dzień do tego, no. Dosz. A te. Dwa primary, gdzie je biorę. Tliw. Stiwa. Oho. Czego? Razgile, dojde. Cijela misija za jedin buhao. Sovička li je buhao, ne? Vara na bandeta! Supnija! Aha, cijela se veće. Baren Shaiu, Guarpa de Kala. Guarpa de? Shraas! Uai, Guarpa de! O Bargo Shaiu, tu se daha. Usa, de Yudi Yauga daha. Guarpa de. Faran habandata. Kubal san guar habanda magata. Kius. Jedin. Komi da. To je tukaj problém prostor. Tva je za. Chyvadno. Dobre. A za barzina. Pitrava, da. Kde barzana je tu? Znači samo ti jedna mrživina žena ti ga dala. Eto je. Ulauko wal, wajda, wal kwa zwan. Hajwa si bargwa shaju. Tu si da hamagata. Stiga, ošto li še govora s tu? Ja sam isto polčan. Winjara, Nargar, Lajar. Tilauka Sakwam. Musanu. Mam kazać do widza mapa. Jausman. Tu li byś? Fizraf. Wiesz, tu jest Gibson u ciebie? Nie ma nic. Łoszu.
Ма се бех настроен нещо да си взем. Уууу, чист въздух, супер. Ки сте вие, бе? Направо го... Мата Хари го направих. Ти къв си, бе? Бунак. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Не ме виждаш, не ме виждаш, не ме виждаш. Пате, аз имам лъг, бе, нали знаеш? Опа! А, фак, оцелим. И ще вада лъка и аз. Заминаваш ли? Айде да ще бъдам. Ай си. Стига се измъча, човек. Тъй. Този заложник, какво му стана? Умря. Сгъна. А ти? Имаш ли нещо за мене? Имаш. Разбивам и тос. Я да видим дали мога да летиш. Уха! Като круш. Те. Сега къде бехме? Пак пред този дивак ще хода. Само не греша. Съм много сигурен. Тропяса го тук. Сега го тук, тия напред другите мисии, не знам точно какво беше тук. Какво трябва да се случи? Теми, аз мисля за момента аз спирам. Напреде. Ще продължа. Тук има един друг шаман. Сигурно ще ида и до него. Почвам лека по лека да откривам картата, която хич не е малка. Както виждате, много малко съм открил. Thank you.
приятели, това е за сега от мен. Абонирайте се за каналчето, гласувайте. Очаквайте скоро интересни клипове. Надявам се ви е допаднала играта. Гласувайте за клипа и до скоро ви пожелавам.